преминем към темата за доктор Васил Радославов, аз така поех задължението да прочета едно писмо на Българския културен клуб Скопие, една сравнително млада българска организация в Скопие, в Република Македония, от хора, които не се притесняват да казват, че са българи. Ние ги пуснахме, може би, първи в телевизионен ефир. Не може би, ами направо сме първите, които пуснаха една изява на Българския културен клуб в българския телевизионен ефир. Това имаше много добър отзвук и в Македония, и в България, и между емиграцията, нашата българска и македонска по света. Това интервю мое с господин Лазар Младенов е качено в YouTube от няколко дни и така се радва на сериозен интерес. Но нека да премина към самото писмо. То е озаглавено съобщение за медиите и се казва в него следното. В края на септември се случи трагичен инцидент, в който при пожар пострада значителна част от Бигорския манастир. Бигорския манастир се намира близо до град Дебър в Република Македония. Патрон на манастира е свети Йоан Кръстител, а в него е богослужил и големия възрожденски деятел Партений Изографски. По тези причини Българския културен клуб Скопие се обърна с молба към институциите на Република България да помогнат за възстановяване на този исторически манастир. По инициатива на господин Марин Райков, заместник министър на външните работи, Българското министерство на вътрешните работи започна да купува за монашеското братство богослужебна литература и вече това дарение е осъществено. За него имаше информация в българската преса. И тук те благодарят на хората, които са помогнали за това дарение, включително на господин Ангел Ангелов, който е временно управляващ нашето посолство в Република Македония. Ние ще изпишем сега имейла на Българския културен клуб в Скопие. Така че моя призив е, драги българи от целия свят, да помогнем кой с каквото може на Бигорския манастир. Не пускаме сметки, не пускаме някакви други, тъй като това може да бъде помощ и в книги, и чисто морална помощ дори. И аз апелирам към всички български родолюбци, независимо дали са от България, от Македония или някъде от чужбина, от по-далечната чужбина, нека да се свържат с тази наша организация в Скопие. Организация наша в смисъл на българи от Македония, тя няма връзка с българската държава. Тя е на практика това, което от много години липсваше. Една културна организация, която се стреми към диалог между България и Македония, към коригиране и най-вече към изоставяне на този враждебен тон към България, който употребяват медиите в едноутробната ни Република Македония. Така че ние винаги ще помагаме с каквото можем на Българския културен клуб в Скопие. И това е най-малкото, което може да направим. Ние като българи сме длъжни да си помагаме в планетарен мащаб, бих казал, без всякакво преувеличение. Сега нека